Те са минали, но те може да се преродат, така казвам. Е, те дори не са от, от този град. Добре, да кажете, има някакво пречи тогава. Що не са от този град? Какво пречи? Айде, слушаме. Яша! Използвайте промокод Питка за 3 до 6% отстъпка на всички продукти в Desktop.bg. Ами аз ви казвам това, което знам за момента, но наистина последното... Заради градушката. Заради градушката, която се случи. А след градушката просто този номер не беше активен вече. Позваних на номера, който ми се обади за нея. И, и оттам нататък не получих обратна връзка. Нито веднъж. Вие аз не се притеснихте за нея. И аз като не смятах, че, че се е случило нещо, което може да навреди на живота или нещо подобно. Е, притесних се, определено се притесних, но не беше достатъчно. Да, и си викате, няма проблем. Ами аз така или иначе няма бях виждал от много време, тя се появи изневиделица. Колкото разбрахме по-рано, вие сте излезли доста често по кафенца и така нататък. Как така изведнъж спирате целият контакт? Контакта се спря откакто... Откакто се разболя от короната. Не, откакто се разболя от короната. В момента, в който тя спря да функционира като старши психолог и имаше някаква дата, на която тя щеше да се върне, мисля, че беше някой си първи ден от месеца, не мога да се сетя. Да. На този ден тя се появи, нали, смисъл, обадиха ми се от този телефон. Допреди това, може би, знам ли, колко време? Как да ви го уточня като време? Може би допреди месец от това тя беше болна от короната и не съм имал никаква връзка с нея и допреди това. Звънях и на телефона няколко така на пожар, обаче... Не сте питали полиция. Така и не ми отговори. Това е което имам да ви кажа, не знам нищо. А дори... Съвсем сериозно ви казвам, в момента разбирам от вас, че тя е изчезнала. Не знаех за това нещо. Али ви е приятелка? Може някой да не си дига телефона, но да не е изчезнал. Може да си е... да си изгубил сим картата, да си изчупил телефона, да се... Нито веднъж. Хората като си изгубят сим картите и повече никога не си... Ами мисля, че ако е била изчезнала, не само аз бих забелязал това. Определено още хора биха го забелязали. На вас не ви ли се стори странно? Въпреки че не знам от колко време сте на работа, когато изведнъж старши психологът слезе от поста си и изчезне. Мисля, вие що не... Ами разследвайте, но аз не знам нищо. Знам колкото и вие знаете. Аз мисля, че вие знаете повече от мен. Аз съм готова да ви помогна с това, което знам, но до тук се изчерпах с моята информация. Абсолютно. Давайте. Как така ще съм аз поръчител и какви... Ами има оперативни данни. Това файлове вашата... Моля? Вашите оперативни данни са невалидни. Абсолютни глупости. Защо са невалидни? Ами защото няма нищо такова. Ако можете да го докажете, докажете го, но аз... Ами имаме мотив, имаме косвени доказателства, имаме свидетели. Какъв мотив имате? Пари. И какви пари да... Аз съм бедна като мишка. Къде са тия пари? Не знам, вие ще кажете. Еми... Аз имам 25 000 в банката си и 1000 в себе си. Преди сте били богата жена? Карам зелен... Богата жена, аз винаги съм била най-бедната. Да. Била съм богата на други места, но не и тука. Абе точно бедна никога не те е била. Познаваме се, да. Имало е моменти, в които не съм могла да си платя... Много странно как изчезва Татьяна. Вие изчезвате същото време, да не изчезва същото време. Как ще ви обясните това нещо? Мисля, дайте ми едно логично обяснение. А, не мога да ви го обясня, аз съм отишъл на почивка. Защо ми е подявалите да отвличам Татьяна или по някакъв начин да вредя на живота и след като... Ами аз ви казах били... какъв е мотива, единствения мотив. Ама... Пари. Добре, пари, хубаво, като съм била богата, за какво са ми повече пари? Значи сте била богата, така? Не, вие го казвате, не аз. Не. Просто ви опровергавам ви мотива. Пак не разбирам, телефона ви... Три пъти сте говорили по телефона и сте уведомили полицията. Няма логика в това нещо, което ми го казвате. А какво точно говорите по телефона? И не помня. Действително. А, не помня.
Мисля, буквално казах ви, че не ми се обади тя от нейния телефон. Обади ми се господин, който ми заръча с нея да се видим. Не, по-скоро заръча. Тя... Ами даде ми локация, но след това, буквално след получаването на локацията, се случи една тежка градушка, припаднах, изчезнах, заспах е, и... градушка. И после пак три пъти се шу, не един. От трите разговора нищо напомните. Аз нямам спомен да има от три разговора. Еми аз, ние го имаме на документ. Еби, имайте го. Значи вие не може имате утре тук и вие да казвате, че не помните нещо. Да. Еми, коли, да, няма ли как да вземем разговорите, така казано, от един телефон? Имаме, не, ние сме взели само обаждания. Добре, няма ли как да върнем разговорите, така казано? Може да. По някакъв начин. Вижте сега, винявате ме, да, в някакви неща, които просто са абсолютно, абсолютно и категорично ами, нелепи. След като имаме свидетел и след като имаме човек в групата, който има документите, мисля, няма как да не ви обвинява. Е, хубаво, имате мотив, имате... Имаме мотив, имаме косвени улики, да. И нямате доказателства за това нещо. Свидетела... Хубаво, свидетел, аз какво съм спечелил от това нещо? Къде са ми всичките пари, които ами, съм спечелил? Не знам дали се е получил плана, не знам точно какво се е случило. Не, госпожа Стан, ли спомена, че е била на почивка и то доста дълго време. Тая почивка да не е безплатна. Къде бяхте на почивка? На Малдивите. И толкова, на Малдивите? Доста ефтин е там, така съм чувал. Е, сега. Като за жена май прокурор... Имаме, май имаме парички. Е, имам нещо? Парички, ама карам бриосо за 10 бона, нали? Да. Няма парички, после дайте да се спомним пак. Да се върнем от началото, ако искате. Спомняме си, да. Виждам, че се припомняте доста неща, като разговаряме така. Ми да се върнем на разговорите, това е... Мисля, че това е ключа към всичко. Просто си спомнете какво точно говорих. Добре, може да има някакви шано схеми, примерно в стари градове да сме търсили някои... Някакви така, кой? Да сме имали общи цели, примерно с нея, някои общи противници, така да ги наречем, нали? Слушаме имена. А имената? Те имена въобще нямат никаква сила тук. Има така имената. Те имената. Са минали, но те може да се преродат, така казано. Те дори не са от този град. Добре да кажете имена, какво пречи тогава, защо не са от този град? Какво пречи? Айде, слушаме имена. Кой? Добре, преди да се сетите имената, така казано, да ни обясните самата Шано схема и идеята на нещата, пък после ще ни кажете хората, няма къде да се сети без... Да кажем, че тя е имала достатъчно власт да отнеме нечи човешки живот без да се разбере по никакъв начин това нещо. Вие сте знали за това? Разбира се, съм знал. Като прокурор? Това дори не е било в нашия град, какво да направя аз? Чакайте малко сега. Какво значи няма в кой град е в Бокът? В нашия град не се... Престъплението си е престъпление. Ама то не се е случило. Колкото разбрахме, в нашия град сте имали връзки с мафията, както как ги нарекате. Връзки ли? Аз се борех срещу тях. Да, да. Точно там работиш, ако се борим. Имаме снимка на хора. А ви имахте и няколко... Където вие присъствате. Е, разбира се, че присъствам. На срещи с мафията, или? След като се борите с тях. Вижте сега, преди вие изобщо да се появите, аз съм действал по много по... с ваши колеги по много различни начини срещу мафията. Аз бях там. Действително. И като си бил там, не можеш ли да кажеш добре. Нещо? Добре, смисъл... щом сте правили... Малко по-натам вече... Стой само колега, да момент само да кажа нещо. Щом сте работили с мафията, дайте ли документите на деня, което сте работили, дайте ли резултатите от вашата работа. Да. Ами, резултатите... Един държавен служител, когато се внедри някъде или прави някакви разследвания, той си води докладни записки. Дайте ни документ, къде се, има огромно количество доказателства срещу различни мафии, до които съм достигнал по един или друг начин. Ще ги предадете ли ги вина? Разбира се, че ще ви ги предам. Абсолютно, разбира се, че ще ви ги предам. Все пак... Колко от тия хора сте задържали и колко от тия хора сте осъдили? Защото двама... доколкото знам, вие нямате нито едно дело. Двама задържахме, нито един осъден. А, задържа. Нито един осъден. Задържаните, единия беше Казуки Такаяма. Другия беше... Ох, нямам... Да. Ние днес сме скарали затвора поне 11-12 човека.
Ами чудесно, вие действате доста по-точно, радвам се за това. Да, вие сте работили с мисъл, внедрили сте се с мафията. Вижте сега, моля ви се, не изтребнявайте. При мен нещата бяха много по-различни от тези при вас, така че въобще нямате никакво право да... Вие имате такива правомощия, които аз не съм имал. Вие имате такива правомощия, които ако аз съм решила в един даден момент да използвам и да надвиша правомощите си, това е щяло да доведе до краят на моята кариера като прокурор. Ами така, до края на вашата кариера, така иначе май е дошъл. Ами дошъл много отдавна, да, абсолютно. Дошъл абсолютно много отдавна, преди много време. Доста много време. Но аз нямам интерес, не съм имал интерес да се занимавам с чисти работи и винаги съм работил за доброто на хората. И всичките полицаи, които са работили тук преди, мисля, че някой от тях сега могат да потвърдят това с многобройните ми опити. Добре, добре. Значи да разбирам, че вие сте опитен човек, опитен прокурор. И пак се връщам на разговорите. Според мен там е ключа. След като сте опитен прокурор, как не се усъмнихте, не се обадихте в полицията, за да действате нещо, отидете да видите какво се случва с този телефон, как звъни и как... Как се случи нещата? Ами, вижте сега. Да, да слушам. Когато става въпрос за... Живяхме в много тежко време. Да. Мафията имаше страшно много хора на всяка. Полицаите бяха страшно корумпирани. И да дойдеш и да предадеш на някой полицай веществени доказателства, по някакъв случай беше много, много трудно. Тъй като тези неща винаги щяха да стигнат до някой, който не трябва. И дори аз имам такива случаи, в които съм дошла тук и съм предала някаква информация. След това ме викат от някоя мафия, да кажем якудза. И някоя ми казват... Мафия. Ами да, имаше на времето така доста сериозни хора. След това ме викат в... Една тясна стая и ми казват, нали знаеш, че тия неща няма да станат така. И съответно в следващата такава ситуация, как бихте постъпили вие? Аз в момента мисля, че страшно много си противоречите. Как си противореча? Преди малко казваш, че ще водя разследване срещу тях. Сега казвам, че са ви започвали и как ще постъпа с такава ситуация. Ами вижте сега... Водил ли съм разследване срещу тях или не? Абсолютно съм водил разследване срещу тях. Имам много доказателства срещу мафията и якудза. И защо ви казвате тогава, че са ви вкарали в някаква тесна стаичка и как ще реагирам аз? Ами вижте сега, в нашия град е много лесно да се добереш до някой и аз никога не съм била в безопасност. Въпреки това, че съм била срещу тях, аз се сблъсквам с тях всеки ден. Добре, това ме навежда на мисълта, че този, който ви се обадил, е бил член на мафията. Така ли? Предполагам, че е било така, но все пак тогава вече бях дисциплинарно уволнена и за себе си търсех най-доброто, за себе си търсех да си запазя живота, да си запазя сигурно. Ще запазите живота с цел приятелката за загубинение, така ли? Ами вижте сега, аз съм такъв човек, че държаме приятели си, но когато се случи така, че опре ножа до кокала и ме притиснат в стената, аз просто... Си спасявам задника и... Добре. Значи току-що признахте, че реално се е случило нещо и нещо знаете повече, отколкото ни казвате. Не, казах ви, че знам всичко това и в момента съм решила, че просто не си струва да жертвам себе си. Добре, може да пратим анонимен смс до полицията. И не, по-интересното е как така ще... Как е, в смисъл, как е опасен живота ви в случая, като вие не знаете нищо. Е, ако някой ви се обади, непознат човек и ви каже, че иска да се срещнете с вашата стара приятелка, която съответно може да ви просто да вземе телефон и да говори от свое лице, вие как бихте възприели това нещо? Ами точно като за работа за полицаите. Ами аз съм решила, че просто в този даден момент не искам да се замесвам в неприятни ситуации. Не искам да изпадам в това. Значи това е и приятелка. Ами възможно е. Но по-интересно, че ви познавам, вече се познаваме сигурно 2-3 години и никога не сте реагирали така, дори винаги обратното, особено на акцията за
Якудза, когато се облякохме като слад и влезнахме буквално. И вие бяхте с нас и карахте бушчето и влезнахте с главата напред, а сега ми казвате, че се пазите. Нещо не се връзват историите. Когато блъскаш много и в крайна сметка нищо не се получава, се обезверяваш. Блъскаш повече. Не, блъскаш повече. Не, блъскаш повече. Е, аз блъскам. Защото накрая аз стигаш до стената и биеш и се самонараняваш без да получаваш... Толкова много си противоречи, че въобще не е вярно в момента. Човек не е реално. Толкова много си противоречи. Искате ли да си кажем истината? Един път за винаги. Вие ме обвинявате в някакви глупости, които, които няма нищо общо с тях. Обвинявам ви директно. Ами хубаво, какво очаквате? Да си признава нещо, което не съм направил, не? Не, искам да ми кажете истината просто. Казах ви цялата истина до тук. Не, вие от началото ще кокавите. Ако знаете кой е направил, ако знаете кой е поръчител, ако знаете какво се е случил, поне кажете. Ако го знам, ще го направя, бе, господин шериф. По дяволите, ако знаех и едно име, щях да ви го кажа. Винаги съм работила за шибаните граждани. Защо ми е да правя нещо подобно? Не обиждайте гражданите, моля. Защо ми е да правя нещо подобно? Ами защото от начало, като го започнахме разговора, нищо не знаехте, нищо не помните. Е хубаво, като съм била... И сега изведнъж толкова много неща знаете и толкова... Ама вижте се, аз и преди... Просто аз съм изумен. В началото на разговора ви казах, че не съм била тук от много време и, и като ме подбужда така и задавате един въпрос, задавате друг въпрос, припомняте ми много неща. Ами да се припомним още малко. Припомни ми още малко, да. Давайте, питайте, ще ви отговоря отворено. Аз пак се връщам на разговорите, на трите разговора. Аз винаги там се връщам. За мен там е ключът, за мен там е ключът на всичко. Добре, сериозно ви казвам. Удари толкова брутална градушка, че просто ми се затвориха очите. От там нататък аз заспах. Колко време? Колко време е била тази градушка? Ами, 30 минути. Не съм сигурен, че заспава. Няма как да заспите в такава ситуация. Ей, заспах. Ако нямате още въпроси, нямате какво да ми кажете и да ме задържите. Не, аз чакам вие да ни кажете. Аз нямам какво повече да ви кажа. Добре, искате да ми кажете, че ние виждаме три разговора, вие сте говорили само един от тях, така ли? Абсолютно. Така, и в този разговор, колко време говорите? Приблизително, да кажем. 2-3-4 минути, макс. 4 минути? 4 минути. За 4 минути искате да ми кажете, че той ви е казал единственото нещо. Искам да се срещна с стара приятелка и местоположение. Вероятно на SMS. Да. Значи, за 4 минути. Да, абсолютно. Значи SMS-а, вероятността е да ви го е пратил след като сте говорили, така че вие сте говорили 10 секунди за това, че трябва да се видите с приятелката, другите 3 минути и 50 секунди, къде са? Значи, той не ми дигна телефон и каже: ауле, пращам ти локация, ела да се видиш с Татяна Милош, вашата стара приятелка. Той беше супер потаен. Добре, дай ни целият разговор, кажи ни разговора, опитай се да ни го обясниш така. Добър вечер, госпожо Тоджарова. Не каза ли с... Добър вечер. Не казвате ли да казах, че не го е казал това нещо. Слушайте ме внимателно, като говоря, моля. Така, след като аз отвръщам с... Да, кой се обажда? И оттатъка вече... Стар приятел на... Ваша стара приятелка, Татяна Миленич, познавате ли? Не знам си какво, не знам си що. Казвам, да, разбира се, че я познавам, нали? От колко време сте се виждали с нея? Казвам, доста време сте се виждали с нея. Съответно, той ми отвърна с това, искате ли да се видите с нея? И аз казвам да, и оттам се започна, нали, кой сте вие, така нататък. И съответно, опитваше да някакви неща да ми замажа очите, нали, стария приятел, не знам си какво, не знам си защо. Ама тези неща, какви са били другите, дето са се замазвали? Какво ви казвам? Стари приятели, не знам си какво, ние сме тук с нея, ще ви изпратим локация, елате, нали, тя иска да говори с вас, да се види с вас, съответно аз съм малко така предпазлива, нали, на вас да ви се обаяте, вие ще предпазливи. Да, напълно, да. И точно за това се и проточи разговора. Накрая разговора приключи с това, ще ви изпратя локация, елате на тая локация, след което получих локацията и... Видяхте ли къде? Да, видях къде. Къде бе?
Над Вайн Уолт Хилс, една секунда. Над Вайн Уолт Хилс има една голяма къща, която е с огромен двор, басейн и в нея може да влезе всеки един човек. Mm-hmm. Оттам да, беше локацията. Може да е била една вили, да, възможно. Те са две вили, тази от ляво или тази от ясно? Предполагам, доколкото имам спомен, мисля, че е тази от ляво. Mm-hmm. Ясно, добре. Добре, а вие защо не попитахте ли защо точно на мен звъните? Защото съм единствен човек, който може би Татяна Милинич така се познава по... Де да знам. Има някакви приятелски отношения, не знам защо се обадили точно на мен. Ти ми зададох този въпрос, мисля, че за човек. Ами предполагам, че са имали някакъв мотив да се обадят точно на мен, но... Добре, вижте, не го попитахте, какво се случва, какво става? Попитах? Да, и? Ами, съответно... Вече ви казах, обърна се с думите, нали, че са стария приятел, не знам си какво е, но вика да се видим с нея. Попитахте ли откъде са стария приятел? Поне? Не, попитах защо не се обажда тя. И? Той? Ами беше някакъв супер шан отговор от сорта на тя в момента не може да говори, тя не знам си какво, не се изпитах, нали, съответно защо ми звъните от телефона и нали, не мислите ли, че това е доста така... Някакви... Странни обяснения, които съответно доведоха до моето, нали, необръщане на внимание, затова и не откликнах, затова и не се появих там. Това за първия разговор говорим, а другите два? Е. И това са общо трите разговора. Сериозно ли? Знаете, че са три разговора, защото аз наистина не помня такова нещо. Добре, знам, че са три, има разпечатката. Просто може да са опитвали да звънат, докато той е. Докато жената реално е спала и да не е. Аз също да така мисля, че се е случило. Наистина не съм разговор. Възможно е да съм се обадила втори път, ако са закъсняли с локацията или нещо такова, но не е. Чакайте, стой. Тук това е интересно. Защо сте искали да звънете отново с забавянето на локацията при положение, че не ви е интересувало? Защото искам да знам къде е локацията. Така и защо искате да я знаете? Като няма отидете. Защото имам интерес за следователно подобен случай като този в момента, за да имам някаква информация за това нещо, за да знам за какво става въпрос. Вие не предадохте тази информация на никой. Да, ако съответно някой ме потърси след това, относно Татяна Мениш, да имам представа какво мога да бъда полезна на хората, които... Да имате алиби един вид, така ли? Много интересно, защо не се опитахте просто да ни дадете тази локация, не ни бяхте казали, че нещо може да има нещо. Да, защото в момента седно ни казвате, аз исках да ви помогна, ама не ви помогнах. Това ви изкара съучастник. Абсолютно. Или поне покриване на случая, така казано. Прикриване. Казах ви всичко. Не, напротив, казвате всеки път повече. Този път лицето ви каза, че някъде пипнахме на место, което явно е болно и което упада малко по малко. Абсолютно всичко ви казах. А добре, къде бяхте действително, докато са ви звъняли? Пред съдебната палата. Аз там свъртях най-вече. Нали сте бил отстранен, казвам? Да, но имах достъп до гаража, имах достъп до гаража и можех да си набавям автомобили все още след това. Дори и допреди малко може, което е доста странно. Добре, другия ми въпрос е... Някой знаеш ли, че сте там? Някой? Не. Никой? Не. Кога се върнахте вие в нашия град? Защото разбрах, че... 15 минути. Аха, защото аз помня, че вие имахте проблем. Вие долетяхте от някъде, имахте операция, доколкото помня. Да, бяхме простреляли в главата. Да, спомням си и вие бяхте беше в операция. Беше доста... Доста интересен случай. Да, доста дълъг при това също така. Да, може би 3 седмици бях в Германия. Да, така, вие сега се връщате и никой не ви е потърсил, вие не сте потърсили никого. Доколкото помня, имахте доста приятели. Нали, ако с извинение, ако не е така, нали, но до мои спомени, дошлите и изначно никой не сте се обадили, веднага сте отишли да вземете автомобил от съдебната палата, разбирате, в смисъл, колкото и странно да звучи, защото това е кражба в действителност, поради причина, че сте отстранена, както знаете. Да, и да. Не се навързват някакси нещата, разбирате ли, все едно сте отвикли, имате нещо общо, ама не е така. Как така?
Като нещо, малко бременна жена. Да, дайте ни или ни дайте нещо да те обвиним, или да те уневиним. Сключваме сделка, ако искате. Вие сте прокурор, знаете как стават нещата. Добре, предложете ми, слушам ви. Слушам ви с отворени. Не мога да ви предложа сделка, без да знам какво ще ми кажа. Да. Какво искате да ви кажа? Аз наистина не знам. Значи съдебната система в момента не работи. Така. Така че присъдата мога да ви издадем тук и сега. Присъда за кое? Чакам да сключим сделка. Каква сделка? Какво искате? Кажете ми всичко, което знаете и ние ще ви продължим. Казах ви абсолютно всичко, което знам. Съвсем сериозно ви говоря, бе, хора. Невменяеми ли сте? Малко вменяеми, речем. Малко ни е трудно да разбереме. На смисъл. Ами толкова много си противоречите, че аз просто съм вече... Не знам. Майндфъкнати, как си. Добре, те ви звънят... На всяка втора дума си противоречите. Бяхте на съдебната палата, така. И те ви изпратиха локация, нали така? Виждам, през цялото време сте били там. Така. Някой видя ли ви там? Поне някой, да ви така. Види. Така. С каква кола влизам в града. Получавам обаждане. След като получа обаждане, пращат ми локация. Бие градушка и отивам на почивка. Това е. Това е. Не. Това е. Вие след случай бяхте в града? Точно това е. Не съм била в града. О, бяхте, бяхте. Не съм била в града. Точно това е. Аз мисля, че бяхте в града. Добре. Имаше едно разследване, което почнахме да правим заедно срещу шоурума, срещу тия неща. Вие бяхте в града. Как ти го обяснявам, хора? Не знам. Цети, да поговорим. Искате ли малко това? За добре, ще оставим с помислите още малко тогава. Да, ще оставим за секунда помислите. Значи цели случай не го знам, от сега ви казвам. Но това, което ни казва, аз не мога да преценя нищо, защото действително нищо не мога да направим в случая. Аз преценявам, че лъжите, поръчи на всеки втор дума. Ами, истина е, но има някъде, някаква дупка, дето няма виждаме и става градушка много предсаква нещата, така казано. Рико, ако говори, не се чува. Аз не, нищо не съм казал. Вижте, от моя гледна точка, това, което мога да ви кажа, е, че Тоджарова ми се обади. И Тоджарова ми каза, дъръбъра с кмета. И аз бях окей. Okay. С удоволствие имам в момента дела с Якудза, не мога. И то стана веднага след това. Аз сега като слушам, тя се противоречи на всеки втор дума. Аз действително не знам случая, тези ще ми обясниш. Не, то аз не знам да те не случи. Виж, че Гарсия не е уведомена, не е в града. Не е в града. Това е проблема, Гарсия не е много знае. Мога да ви разкажа това, което Чат да. Нюман ми разказа. Ами би било добре, ние да се... може да влезем в ситуацията. Ами бяхме с него на едно парти, запознахме се. Аз мачнах се в Тиндър с един полицай. Сега ще ви кажа как се казва. Иванов. П.П. Петър Иванов. Преслав Иванов. А, Преслав Иванов. Да. Не сме го виждали отдавна. Ами аз доколкото знам, той е с Чат Нюман под прикритие. Той Чат Нюман би трябвало да не сте го виждали, защото като отиех на Тиндър срещата си с този човек, не дойде той, дойде Чат Нюман. Той въпросния Иванов ми беше изпратил някакво обяснение, дето не го четох, че да изпържи. Пълен педал. Но... Нали, тогава започнахме да си говорим с Чат Нюман, бързо стигнахме до заключението, нали, че аз имам някакви такива престъпни корени. Аз тогава не знаех, че е Ченге. Той тепърво организираше някаква групировка и имаше особен начин, по който се оправяше с проблемите, имаше особен начин, по който се оправяше с полицаите. И аз постоянно му казвах, ти си Ченге, и той в един момент... Правихме някакви работи там в една градинка и ми разказали тогава, да, Ченге съм, работа под прикритие, за да може Гарсия да се върне, нали, като главен секретар, защото нещата не са на добре, той като не е главен секретар, някакъв друг би останал главен секретар тогава, Арсов или нещо такова. Чакайте, той до тогава беше главен секретар. Ами, Гарсия си е подал оставката заради това, че в тази заложническа криза са убити заложника и похитителя. Че това е допуснато, точно така. Аз се срещнах с Чат Нюман примерно една седмица по-късно. И той заедно с онзи от Тиндър, в смисъл двамата се бореха за това. И аз всъщност... Реално сте участвали в тази организация или? Не. Аз много обичах да се подигравам с тази старша психоложката лекар, защото според мен има много смешно име. Нашите имена в Япония имат много срички. Другите имена обикновено нямат много срички. Нейното име звучи почти като японско. Татьяна Милинич. Мисля, много такива срички. Ага. Да. Моето е едно от малкото японски имена с по една сричка.
А не, Рико Ренен. Рико е 200. Да, да продължим с историята. Да, това, което, да. Това, което чат Нюман ми разказа, е, че са се случили тези неща, това за телефонните обаждания, друго не знам. Това, което аз знам, е, че Тоджарова ме потърси мен и Тоджарова ми каза, аз и кмета, искаш ли ти? И аз им казах с ръка на сърцето, искам, но не мога в момента. Иначе и аз щях да бъда съучастник. Просто това е, това е цялата информация, която имам. Тя иска търсила помощ от вас. Да. Сега... Мога ли да попитам какво трябва, значи кмета, тя и действително с какво да правят? Ами вижте сега, аз се опитвам да се сетя. Аз ви казах Галин Гочев, но точно тогава бяха изборите. Това е ваша работа тук. Но, примерно, за тези неща, които тя разказва, че психоложката е била болна от корона, примерно това не го знаех. Бях чувал, че има някакви бизнеси в Европа, но не знам нищо. Смисъл, всички тези неща, които ги говорите, те са ми нова информация. Аз бях на случая тогава, цялата сага бях. Поръчена ли е била или друга била целта? Защото хем беше заложничка, хем я убиха. Не знам аз какво се случи тогава. Откуп искаме ли? Защо не питате Тоджарова това обаждане? В смисъл, тя твърди, че не е имало откуп. В смисъл, аз не съм разследващ полицай. Обаче според мен, едно такова обаждане е нещо от сорта на шефки фанахме. Какво да прави? Това тя казала, че сте тест най-вероятно. Може би и те не са знаели съвсем. Това за което аз бях потърсен, беше, в смисъл, беше много кратък разговор. Беше, мислим да отстраним Миленич. Вътре ли си? Искам, но не мога. Тя бе звънала на личния телефон. Да, той беше друг номер тогава. Аз го смених няколко пъти. Да отидем пак на номера да се върна. И винаги се върши на номера. Да, мрятнеме, ако тя да просто е получила някаква много странна амнезия, тя абсолютно нищо не помни. Аз между другото имах тогава амнезия. Не, защото тя сега има амнезия. А, не знам. За нейната амнезия, не знам кога се случи това да застрелят. Май след това, в действителност. Наистина не гръмнаха в главата. Пред болницата и беше наистина за доста дълго време. Вижте, все пак не я дръжте. Ей, полицайчетата, аре малко по-бързо, защото ми омръзна да стоя тук, честно ви казвам. Да, да ще пусна се малко. Добре. Занимавате ме с някакви глупости и ме държи тук. Колко сме вече? Един час? Аре малко по-сериозно, а? Ще разбия тази тъпа врата. Не, защото ме държите тук с някакви супер... Не, не, може, седете за секунда, нека не писате. Не, чаша вода, сок, нещо. Ако искате водичка, сядам, сок, кока-кола. Не, нямате абсолютно нищо, имате някакви глупави тук. Има само още един. Коса не му бива. Слушам, добре, слушам ви, слушам. Тоджарова. Привикайте. Да, привикахме. Така, сега говорихме с доста интересен човек, да го наречеме. Близък до вас, преди време. Директно давай. Така, давай, успокойте се. Та, ни каза, че вие сте участвали в някакво нападение и опис за убийство или поръчване на Татяна Миленич. Ако аз дойда и ни кажа на твоите колеги, че ти си участвал в някакво нападение срещу, примерно мен и аз не съм била на почивка, ти си ме отвлякал и те ми повярват, ти какво ще направиш? Няма ли да направиш? Аз вече имах такъв случай. Ние не вярваме. Имате три разговора, казвам ви всичкото за тия три разговора, ако нямате нищо друго, пуснете си. Има още един разговор. Слушам. Възрастта на човек, близък до Якуд, сте казали, да чистиме. Татяна. Пълни глупости. Добре, сега ще ви пусне, но да знаете, че разследването продължава. Окей, разследването продължава. Ако ви повикаме, трябва веднага да се дуе. Повикайте ни. Добре. Ви? Кои ви, ако мога да попитам все пак? Просто от нервите. Ага. Да, добре. Да.